Здравейте на всички! Искам да се поговоря малко с вас относно глобалното затопляне и защо трябва да ни пука на нас. Нека започнем какво всъщност се случва. Вижте, че ако продължаваме в сегашния си начин на живот, тази температура, средната, ще се повиши с 4,1 градуса, което за нас няма чак толкова голямо значение, но това има голямо значение по начина, по който тази крехка инфраструктура на планетата се повлиява. През 2017 претърпях пътен инцидент в Англия и през август се върнах в България. След този инцидент някак си имах време да се отместя малко назад и да погледна върху живота като цяло и да преценя кои неща всъщност имат значение. Според мен това беше преломният момент, в който хората си дават сметка за нещата, които ги вземе за даденост. Когато се събуждах от комата, осъзнах, че всъщност всичките ми спомени, които изплуваха в моето съзнание, бяха свързани с село, там където съм израснал. И там виждах поляните, дърветата, просто самата природа. И тук, по този момент, ми се струва, че тогава започнах да се интересувам от околната среда, от природата, от тези неща, които са сред нас, но някак си не обръщаме толкова внимание. Това е климатичният симулатор En-ROADS, който е разработен с организацията Climate Interactive. И тук може да видите как, в зависимост от това какъв енергиен източник ползваме като транспорт, като сгради, индустрия, икономически растеж, има много компоненти, които оказват влияние. И когато променяме тези индикатори, температурата се увеличава или намаля. Точно в този момент намерих климатичния симулатор в En-ROADS, който беше само преведен на английски, но беше преведен само на френски и на испански. Тоест нямаше други езици. И си помислих, че ако успея да го преведа и да го покажа на много хора в България, това нещо би било променило нагласата на хората относно климата. И реално аз го правех докато работя, така че беше малко натоварено. Но нали все пак нямах някакъв крайен срок и може би от нея около половин година. И всъщност нещата, които можем да правим в нашето ежедневие, има някои неща, които можем да променим. Първото от което е да понижим потреблението и да се стараем да можем нашите дневни решения в нашето ежедневие да са в кръга на кръговата икономика. Тоест да използваме нещата си многократно и да не ги използваме веднъж и да ги хвърляме на буклука. Това са обувките на майка ми, които вече ги няма вкъщи. Реших да ги даря. И тя не беше много впечатлена от това. Основното нещо е да ограничим потреблението на енергия, на ресурси, на всичко. Защото американската мечта се оказва не чак толкова полезна за нас самите. Ами трябва да помислим реално, трябват ли ни 15 тениски да сменяме всеки ден от седмицата или може да се задоволим с 3-4.
най-големия замърсител на Черноморието са фасовете. Проблема като цяло е свързан не само с замърсяването, а с това, че те не се разграждат. А неразграждането на фасовете означава екокатастрофа. Особено за, специално за този тип отпадъци, защото те са супер канцерогени по принцип. Те съдържат над 300 вида канцерогени елементи в тях. Затова нашия стремеж е да се отървим от този тип отпадъци по някакъв начин. Затова се роди идеята. Всъщност нашата идея възникна първоначално те да бъдат за барбарони. И решихме да направим проучване дали тази суровина изобщо може да бъде преработена в по-чиста форма, която да бъде безопасна. Тогава открихме, че всъщност има доста такива проекти. В Индия плюшени играчки всъщност се създават точно от такъв тип суровина. Специално за нашето топче, всъщност, което ние разработихме тук, на нас са ни трябвали около 40 фаса, които създават нещо с този размер. И за създаването на един барбарон, не мога да спомня точно колко бяхме изчислили, но едно доста голямо количество фасове трябва да се използват. В началото попаднахме на много трудности. От една страна е финансиране за това, защото всеки като чуе цигарен отпадък пълен в нищо. Няма, нали, това не е хубаво, не е. Но не се прави. Това всъщност при правилно пречистване на отпадък той става изключително чист, безвреден, няма вредни емисии, няма вредни материални елементи и всичко, което е ненужно, всичко се изхвърля, нали? Всичко може да се рециклира. Примерно след пречистване на цигарения филтър от катрана и от тютюна, който остава в допир до филтъра, той може да се рециклира. Той може да, нали, чрез компост да се произведе нещо полезно и да се премахнат тези токсичните елементи. Дори технологията за пречистване на филтъра е нещо елементарно. С чиста кислородна вода. Това е нещо, което премахва 99,9% от всички възможни алергени, бокуци, всичко, което си мислите, о, това е гадно. Нали. Това е елементарен метод, но просто човек трябва да го прави. Вторият ни проблем, с който се сблъскахме, не е трудно да събереш суровината. Трудно е да убедиш хората да съберат суровината. Това е нещо, което никога няма да се научим как се прави да събираме цигарен отпадък разделно. Затова, нали, много се радвам, че има хора, организации, които наистина всяка година правят кампании, събират този тип отпадъци. И призовавам хората да го правят по-често, да се съберат бокуците разделно, защото това е нещо, което ще бъде бъдещето и ще трябва да го правим. Искаме, не искаме, за да можем да си предпазим и природата, и нас да предпазим от болести, заболявания и така нататък. Защото всичко това води до влошаване на нашия живот, на нашето качество на живот. Даже остатъка от тютюн, същата фирма, която разработва плюшените играчки в Индия, те използват за направата на специални такива горящи квадратчета, не съм сигурен точно как се нарича продукта, но те са с идеята, че когато се запалят всъщност, понеже те вече нямат абсолютно никаква миризма, нито на тютюн, нито на буклук и на каквото и да било, те се използват всъщност като биорепелент, всъщност те отблъскват комари. Абсолютно всичко всъщност от това, което не се води канцерогенен материал, се води безопасен или рециклируем тип суровина. Специално тези, които можеха да ни финансират, казаха, че идеята е много ексцентрична и не биха седяли на барбарон, създаден от този тип елементи, защото така е и мисловната дейност на хората, че е канцерогенно, гадно и не може да се седи на такова мръсно нещо. Затова имаме проблеми нали, в много аспекти, но всяко едно нещо с правилните хора би се решило. Зависимо от това хората как мислят. Дали мислят екологично, дали мислят като нас или мислят като един нормален човек. Това не е гадно, това не се възприема като идея. Въпросът е, че трябва да убедим повече хора и, нали, айде да за малко да оставим нашия проект на страна. Ако убедим повече хора да събират разделно, да използват отпадъците по втори начин, т.е. да ги използват и после, и после, и после, и да ги влагат в нещо, което е полезно за тях,
Това ще е най-голямата победа за нас.